Велики жени. С участието на Юзге Борак, Ханде Сурал, Поля Зенгинер, Ели Тишджан, Селин Алгар, Али Ил, Бирсен Дюрюлю и други. Музика Карачи Габриели. Сценарий Денис Акчай. Режисьор Хакан Арслан. Ставай. Ела. Седни тук и ме чакай. Само не заспивай. Станало е много хубаво. Благодаря. Правиш глупости. Ясно ти е, нали? Правиш глупости. Не може да стане така. Вече е късно за всичко. Опичай си акъла. Стегни се. Отказала си се от това. Какво може да промени една нощ? Ей, ставай, никакво спане. Танци до сутринта. Дойде ми в повече. Пълен съм до козирката, Елюл. Само така ти се струва. Хайде, ставай. Клин избива. И без това ми се забиват такива клинове в главата. Хайде, който не пресуши чашата до дъно, ще будува цяла нощ. Като изпиеш това, всичко ще ти мине. За какво да пием? За нас. За нас. За нас. Направих ти топло мляко.
Не вечеря нищо и спи поне това. Не бъде, не ми се пие. Ти вече не си сама, момичето ми. Нервите са вредни за бременните. Елю, какво става, чедо? Аз ви чакам да дойдете радостни и щастливи, за да празнуваме. Ти защо си такава? Кажи, какво стана? Когато се карахте с Арми, те чух да говориш за раздяла. Кажи, че съм сбъркала. Скъпа, кажи нещо. Защо не каза на Али, че си се отказала да махнеш бебето? Защото господин Али е чакал първия сериозен проблем. Липсвал му е поводът. Първите му думи бяха: аз съм до тук, тръгвам си. От мен толкова. Било му писнало. Да беше чула, да беше видяла в какво ли не ме обвини. Разбрах, че само той се е жертвал в нашия брак, а аз съм една подла неблагодарница. След като е казал всичко това, значи не е знаел какво говори от нея. Не прояви и грам разбиране към страховете ми. Разбирам го. Не съм очаквала да се съгласи. Нормално е да се нервира. Щях да му съобщя решението си, ако беше казал, че това ще нарани много връзката ни, или ако ми беше предложил да размисля. Но той ми заяви, че няма какво повече да направи за мен и ми предложи да се разведем. Стъпка цялата ни връзка. Какво да му кажа? Заплаши ме. Или ще родиш, или се развеждаме. Лелю, бъде, ако позволиш, искам да поспя. И не се натоварвай. Ядът е лош съветник. В яда си всеки може да сгреши. Затова сега по-добре не мисли, а си легни, чули? Утрото е по-мъдро от вечерта. Лека нощ!
Не закуси. Изяж поне това на път за училище. За сега мога да ти дам това. Веднага след училище ли ще отидеш? Къде стоиш? Нямам определено място, където има повече хора. Продължавай, докато аз успея да направя нещо с работата. Знам наистина, че не си опряла до мен, но все още се смятам за главата на това семейство. Въпреки че май правя само глупости. Како не ме разстройвай, моля те. Без това съжалявам за думите си. Просто в един момент си изпуснах нервите. Разбира се, че ти си най-голямата, но ние също носим отговорност. Ти направи дори повече от необходимото. Сега и ние поехме нещата. Моля те, стига си се тормозила. Обещай ми, че в мига, в който аз започна да изкарвам пари, ще оставиш този съндък и няма да го докоснеш повече. Обещавам ти. Хайде да не закъснееш. До скоро. До скоро. Трябва да направя нещо повече от това да плача. Аз съм глупачка. Не си спомняш изминалата нощ, нали? Или по-лошото, спомняш си я и горчиво съжаляваш. Аз... Знам. Не знаеш какво да кажеш. В такъв случай ще ме изслушаш ли? От много... Отдавна те обичам, без ти да го знаеш. Не беше нужно да го научаваш. Защото не съм имала очаквания. За мен беше като рана, която с времето щеше да се затвори от само себе си. Казвам ти го сега, защото не искам да се чувстваш виновен пред мен заради снощи. Мислех, че няма да си спомняш изминалата нощ. Не ме разбирай грешно, не съм го планирала. Всичко стана от само себе си. Само не се възпротивих. Не можах. Забрави тази нощ, ли? Аз ще я нося в себе си. За мен тя ще е един прекрасен спомен. Не съжалявам. Не храня надежди, не съм наранена. Нека се държим така, сякаш нищо не е станало. Нека да се превърне в един от моите сънища. Нека не застава между вас, Елю. Моля те ли? Върви при нея и се сдобрете. Вие сте родени един за друг.
Хайде, ела, сипвам ти чай. Казах ти, няма да закусвам. Не настоявай, моля те. Излиза ли се на гладен стомах? Ще започне да ти се гати. Тогава ще хапна нещо в офиса. Днес имам много работа. Не беше ли по-добре да си останеш и да се успокоиш? Ще се изнервя повече. Ще отида на работа, ще работя като луда, за да не мога да мисля за друго. Виж колко е хубаво. Не зависи от никого. Понякога се държите като малки деца и ми идва да ви нашляпам. Добре, тръгвам. Върви. Работи като луда. Господин Али пък да прави каквато глупост реши. Но в крайна сметка ще се върнете тук и ще сложите край на това безумие. Али ще те помоли за извинение, а ти ще му простиш. Знаеш го много добре, нали, Ейлю? Бъде, може ли да не се бъркаш? Няма да позволя двама души като вас, така лудовлюбени един в друг, да се разделят заради това, че не могат да се разберат за бъдещото си дете. Ако вие сте си изгубили ума, моят си е на мястото, слава Богу. Довиждане. Ало? Али? Слава Богу, къде си, Али? Колко пъти ти звъня от вчера? Добре, не отговаряш, но изпрати поне някое съобщение. Не съм те чул, Лело. Сега видях, че си ме търсила. Оставил съм си телефона без звук. Това оправдание ли е? Както и да е, разговорът ни не е за телефон. Ти къде си сега? Кажи, веднага ще дойда. Трябва да говоря с теб. Кадакьой, близо до съда. Днес имам 2 дела. Ще се освободя едва в 4. Добре, добре, аз ще дойда. Симит! Пресен Симит! Пресен Симит! Благодаря. Кое му е прясното? Твърд е като камък. По това време е такъв. Да дам ли сирене? Не искам. Симит! Пресен Симит! Хайде на пресния Симит! Симит! Другият. Две лири. Bildirge? Господин Орхан? Какво е това? По-добре да спра, преди да съм объркала всички документи. Да. Добре да влеза. Ферхат, добре дошъл. Добре заварил. Какво ново? Да кажем, че сме добре. Новините са при теб. Дано да идваш с добри новини. Лицето ти не говори за хубави неща. Наистина не знам дали са добри или лоши. Май има и от двете. Да ти поръчам ли нещо? Ще пиеш ли нещо?
Не, няма да се задържам. Работата ми се увеличи с този нов закон. Какъв закон? За опрощаване на данъците. Ако до края на този месец платите всички данъци, ще ви се опростят старите задължения. Като останалите, например, от господин Хулюси. Да. Ипотеката, останалите неплатени данъци, добре ни разлюляха. Ако сега не ги погасиш, никога няма да можеш да ги платиш. Това е последен шанс, който се дава. Колко са ни общо дълговете? Какво е това? Не разполагам с толкова пари. По-точно в момента изобщо нямам. Не може ли да се отсрочи? Ако завлечеш държавата, тя ще си ги вземе в пъти по-високо след време. Или ще се стигне до затвор. Знаеш ги тези неща по-добре от мен. Ако вземеш заем, Не съм погасила предния. можеш да вземеш равностойността на частта, която си върнала, или вземи от друга да погаси първия и вземи нов. Аз така мисля. Ще си продам колата. Не, че струва много, но ще се опитам да попълня липсващите части на пъзела. За колко време ще я продадеш? Това с колата не е ли дълга работа? До вечера ще я продам. Един приятел от сиропиталището я иска. Има автосервис и от мига, в който я видя, не спря да настоява. Не му обръщах внимание, понеже не смятах да я продавам, но... При това положение... Какво ще си поръчаш? Всъщност не беше нужно да идваме тук, господин Орхан. Не знам за теб, но аз не съм сложил и хапка в устата си. 2 супи за нас. Какви да са? Леща. И моята да е леща. Донесете ни и дюнер. Агнешки или пилешки? Агнешки. За пиене какво да бъде? 2 води и 1 кола. Донесете ни всичко заедно. Разбира се. Аз всъщност нямам навика да си лъскам обувките на улицата. Бях се замислил и стъпих в калта без да забележа. Не ми се занимаваше с почистване и... За мен това е временна работа. Искам да помогна вкъщи. Няма случайни неща. Значи е трябвало да се срещнем, за да си видя грешката. Бях толкова в бесен на Гюзде, че покрай нея и ти го отнесе. Книгата ти спокойно можеше да се издаде, но и тя стана жертва на гнева ми. А после, честно казано, изобщо не се сетих за нея. Не може да бъде случайност нашата днешна среща. Не обичам да давам оценки, но ми се струва, че е меко казано безотговорност да прахосваш по този начин таланта си, усилията и труда си. Правя това, което ми се налага в момента. И преди това най-много ме е впечатлявало от теб. Ти си поставяш цели. Непрекъснато повтарям на Гюзде, че само този, който знае къде отива, може да стигне до целта си. Ти си чудесно момиче, Билге. Де да бяха всички деца толкова отговорни като теб. Сега ще поправя грешката си. Спомням си, че книгата ти е абсолютно готова за отпечатване. Искам да я прегледам още веднъж. Ако има нещо да се промени, ще го направя. Ще уточним крайния вариант и в най-кратки срокове ще я пуснем за печат. Добър апетит! Благодаря. Елю, вътре ли? Кабинета си е.
Тук наблизо има кафене, Лело. Защо настоя да се срещнем навън? Ела. Седни. Не искам да се караме пред хората. Ти какви ги вършиш, синко? Какво е това безумие? Майка ти ли направи нещо, когато си тръгваше? Лело, аз също страдам. Само не ме нападай, моля те. Ти страдаш, защото си без мозък. Защото си нетърпелив. 2 дена не можа да изчакаш, Али, не можа да изтърпиш. Ако си беше дошъл вечерта вкъщи, каква трапеза ти беше спретнала? Искаше да ти каже новината. Но ти нито си дойде, нито се обади. Цяла нощ те чака миличката, не легна до сутринта. Каква новина? Защо ме е чакала? Сутринта изтича при теб. Искаше да ти съобщи радостната новина, че ще роди детето Али. Не знам какво си правил, но направо си я съсипал. Без да изслушаш си наговорил куп глупости. Ейлю е решила да роди детето. Да. Ако не я беше засипал с всички онези упреци, щеше да научиш. Говори ли се преди да си изслушал човека от среща? Не трябва ли първо да го чуеш? Али, защо се държиш така? Не е ли жалко за момичето? Да, Кафе? благодаря. Как си? Добре. Али не е на себе си. Ти си успяла да видиш Али? От вчера е изчезнал. Ами, снощи, като си тръгваше от офиса, си поговорихме. Знаеш му, черноморския нрав. Понякога избухва, но когато се успокои, си признава грешките. Независимо от всичко, не спря да говори за теб. Много те обича. Дори не е нужно да ти го казвам. Пренебрегна всичко заради теб и си дойде набързо от Германия. Да, така е. Знам всички жертви, които е направил заради мен умут. Няма нужда да ми ги припомняш. Искам единствено да ви помогна. Разбирам те, но това не е нещо, което би се повлияло от трети човек. Пък и ако забелязваш колкото и отдавна да сте приятели с Али, аз не те познавам така добре, че да те използвам за наш семейен съветник. Права си. Аз съм в стаята си. Най-добре е да си върша работата. Позволих си повече. Извинявай. Али бил от Черноморието, бил избухлив. Виж ти. Какво ми говори? Коя си ти? Али, няма ли да кажеш нещо? Слушаш ли ме въобще? Виж какво, стегни се. Иди си вкъщи и се привиди Фред. Я се погледни. На нищо не приличаш. Ти така ли беше в съда? Къде е сега Елю, Лело? Сигурно в офиса. Предложих и да си остане вкъщи, но тя се хвърли да работи. Чуй ме сега. Направи един красив букет, вземи и подарък и застани като мъж пред момичето и се извини. Не знам какво ще правиш, но така както я обиди, така и я помоли за прошка. До вечера да доведеш жена си за ръка вкъщи, чуваш ли ме? Ти знаеш по-добре от всички какво е преживяла тя. Нормално е ти да проявиш най-голямо разбиране. Оплашила се, че ще става майка. Какво толкова има? Нормално е да е страх. Знае, че в душата й рана се е отворила, която естествено започнала да кърви. Няма да се инатиш. Ще я прегърнеш. Нежно ще я успокоиш. Дори всички да й казват, че греши, ти трябва да я подкрепиш и да я насърчиш. Тя само така ще разбере кое е правилно. Али, и двамата сте мои деца. Но Елю ми я повери господин Холюси. Докато съм жива, няма да позволя на никого да нарани това момиче. Не ме изправяй срещу себе си, Али. Чуваш ли?
Втори път да не си постъпил така. Хайде сега, стани и отиди при жена си. Има и предвид, че ви чакам и двамата до вечера. Заедно. Госпожа Елю е вътре. Как ще я погледна в очите? Али? Защо се върна? Не знам как да погледна Елю в очите. Не знам как да й кажа. Не мога да събера смелост. Длъжен ли си да й казваш? До днес никога не съм я лъгал, от никога. Не предлагам да я лъжеш. Просто не казвай нищо. Знаеш, че няма да се повтори. Знам, че се опитваш да ми помогнеш, но не дей. Аз не съм такъв човек. Как да се правя, че нищо не е станало? Постъпих подло. Беше луда вечер, беше видение. Може би и беше грешка, наречи го както искаш, но го забрави и го изхвърли от главата си. Али, ти обичаш Елю. Нищо не се е променило. А и беше пиян. Защо трябва да я губиш? Не казвай, че си постъпил подло. Не наранявай себе си и мен, моля те. Просто забрави. Позволи за мен да остане един хубав спомен. Не го превръщай в кошмар. Не ме карай да се чувствам виновна. Умут. Извинявай. Ами, Али къде е? Откъде да знам, бъде? Как откъде да знаеш, не дойде ли при теб? Не дойде. Явно решението му е категорично. Хайде, измий си ръцете и ела. Аз сипвам супата. Ах, Али, ах, магарешки инат. Целият се е метнал на майка си, това е. Връбченце, как си, миличка? Добре, ти май си в настроение. В супер настроение. Имам страхотна новина. Наистина ли каква? Днес се срещнахме с господин Орхан, собственика на издателството, което ще издаде книгата ми. Нали нямаше да я издава заради Гюзде? Промени си решението. Ще отпечата книгата ми. Добре, че не се отказах от лъскането на обувки. Случайно дойде да си лъска обувките.
Много пари ли ще спечелиш, Како? Не вярвам, че ще спечеля кой знае какво. Ами тогава? В този град живеят най-малко 20 милиона души. Помисли само. Срещнах се с човек, който не ходи много по улиците. Не помня от кога не ми се е усмихвал късметът. Това не е ли прекрасно? Така е. От вълнение забравих да се събуя. Беше много студено. Бях си сложила качулката. Той не ме позна. Въобще не го погледнах. Лъсках му обувките. Представиш ли си? Джансу? Джансу, какво ти е? Джансу, отвори очи. Джансу, не ме плаши, моля те. Джансу? Дано да е той. Лелю бъде! Лелю бъде! Какво е това тропане, моето момиче? Джансу! Джансу припадна, бързо елате! Елю, вземи ключа. Джансу, Джансу! какво стана, миличка? Така изведнъж. Говорих и изведнъж я видях на пода. Донеси одеколон. Джансу? Ще извикам такси. Не може ли да я закараме? Оставих си колата преди един приятел. Ало? Една кола за булевард Нишангях, номер 15, веднага, веднага. Хайде, отвори очи, моля те. Невероятно. Днес си много незабележим. Раго, Ти нямаш ли си друга работа? старчим тук. Какво друго? Престани. Нямам настроение за шиги. Ще се разсърдя. После да не се чудиш. Ти здравата си хлътнал. Не съм те виждал такъв. Как ще я караш сега? Сейфо, Добре. Измъчвай се, болен. добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Върви, моето момиче. Како, Елю? Няма пак да ми вземат кръв. Пак ли? И вчера сутринта припаднах. Как Арман ме заведе на лекар. Сестра, момичето припадна преди малко. Искаме някой да я прегледа. Заповядайте. Хайде, вие вървете. Аз ще се обадя на Арман. Забравихме да извъннем. Звънни и нека да дойде веднага. Добре, добре. Ало, Арман, моето момиче. Али? Аз забравила съм си телефона. Забелязах по пътя. Намерих си портфейла. Радвам се. Ще говоря с Елю. Сега не мога да я погледна, но ако премълча, няма да мога да погледна себе си. Това не е нещо, което мога да скрия. Съжалявам, Умут. Много съжалявам. И аз. Но е твое право.
Не, Джансо. Вътре, миличка, преглеждат я. Добре, дойде в съзнание. Вчера също е припаднала? Да, Защо не каза? за да не се тревожите. Взеха и кръв, но няма резултат. Кръвта се съсирила. Трябва да вземем отново. Сестрата каза, че е припаднала от глад. А сега от какво е? Не бързайте да се притеснявате. Отслабнал и организмът. Може да е анемия. Колко и е душичката. Ако искате си тръгвайте, Лелю бъде. Ние с Билге ще върнем Джансо. Нека да поговорим с лекаря, да чуем мнението му. Аз ще ти разкажа после. Ако имаме нужда, ще ви се обадим. Добре, хайде бъде. Тук станахме много. Билге, ако има нещо, звъни. Ще звънна. Хайде, Чедо, да нас се оправи бързо. Щом се приберете, ми звънни. Добре. Вие още сте скарани. Джансо, от колко време е вътре? Мине доста време. Вече всички откачихте. Не един и двама. Всички се побъркахте. Вижте какво става, а вие продължавате да правите фасони. А по-добре ли е да си опъваме нервите една на друга? Плачете за бой вие. Добре успяхте да ми вдигнете кръвното. Да му се не види. Как е сестра ми, докторе? За момента е добре. Какво е? Все още не мога да кажа. Трябва да се направят още изследвания. Поисках да премине през няколко апарата. Нека да направим щателно изследване. Вече може ли да я вземем? По-добре ще бъде да остане под наблюдение тази вечер, пък и ще направим нужните изследвания. Нещо сериозно ли е? Казах ви вече, рано е да се говори. Утре ще се видим. Ще излезе нещо лошо. Иначе защо ще припадне два пъти? И защо им е да я задържат? Стига, моля те. Нека да се убедят от какво е. Да направят пълни изследвания. Какво ще излезе? Нищо няма да излезе. Да кажем ли на Леле бъде? После, нека първо видим Джансо. Може ли да видим сестра си? Тя е в онази стая. Може да я видите. Миличка? Защо си станала? Няма ли да си тръгваме? Лекарят иска да пренощуваш в болницата. Не искам, добре съм. Нека да си отиваме, како. Лекарят ми каза, че съм добре. Звездички, добре си, но нали ги знаеш лекарите? Проучват всичко с подробности. По-хубаво, всички изследвания ще ти се направят наведнъж. Нали вчера ми правиха? Не ни дадоха резултати от тях. Нещо се развалило с кръвната проба и не са ги направили. Много важно, не искам да оставам. Ще си легнем заедно. Ще се обади на Леле бъде. Ела. Сладурче, накъде е? Не те видяхме вътре. Ти къде се криеш, красавица? Ела да свършим една работа. Аз не работя вътре. Оставете ме. Малката, Преводач Мариела Бонева. Ролите озвучиха артистите Ася Братанова, Мариана Жикич, Светломир Радев, Калин Сърменов, Гергана Стоянова. Режисьор на дублажа Яна Янева. Техническа обработка Ars Digital Studio. Тон режисьор Михаил Михайлов. Öyle gezerim, ayrılığa dayanamam. Ağlarım için için, dertlerim biçim biçim. Hepsi başım üstüne lakin ayrılığa dayanamam. Ağlarım için için, dertlerim biçim biçim. Hepsi başım